Здравейте хора, аз съм Криси, а в днешния влог ще ви представим Скиатос от малко по-близо. Ще ви покажем града, цените, ресторантите, плажовете и наистина колко е красиво. И още от сега мога да ви кажа, че градът наистина си заслужава абсолютно много. Ние решихме да стигнем до там именно с самолет с Ryanair, защото билетите на човек бяха 33 евро. Ако пътувате с кола, ще ви е значително много по-скъпо, така че ви препоръчвам да използвате именно самолет. Ние вече официално пристигнахме в Скиатос, още в 7 сутринта и докато си чакаме да се чекираме в хотела, дойдохме на ето това плажче, което е доста готино и най-якото е, че чадърите са безплатни, поне точно тук, което е наистина голямо откритие. И какво да ви кажа? Сега е около 10:30, имаме още може би час и половина-два, докато се чекираме, да си оставим багажа, цели 2 раници имаме. Пътувахме с Ryanair, мислехме, че нашите раници са много по-големи, отколкото трябва и мислехме, че ще ни таксуват, ще ни губят, така нататък, но в крайна сметка даже не ни провериха раниците, което беше доста добре. И всъщност ние до сега сме пътували само с Wizz Air и Ryanair сякаш ми се стори седалките и мястото отпред много по-широко от Wizz Air, което в смисъл не знам, що плюят Ryanair. За сега всичко е добре с тях. Ще видим на връщане как ще бъде. И сега си стоиме на плажа и чакаме да стане време да се чекираме. И така едно включване от мен. Искам да кажа, че кацането тук на Скиатос беше много екстремно, така да го наречем. Такова кацане не сме имали до сега с нашите полети. Буквално пистата може би е много къса и хипер силни спирачки набива този човек и ти ако нямаш колан направо и се фърчеше напред. Но нямахме проблеми, имахме колани и да, след това ходихме 30 минути до една пекарна, защото тук се оказа, че има доста пекарни, обаче аз харесах уж най-високо рейтнатата. И тук улиците са направо убийствени, по-късно вечерта, може би като се разхождаме ще ви покажем, наистина са много тесни, красиви улиците. Се едно са от някой филм, да. И стигнахме до тази пекарна и аз си взех една баница с фета, сирене и маслини отделно. Имаше ни българи с нас и те сяха точно на пейката до нас и много ми се смяха, че ядох баница с маслини, обаче аз мисля, че е доста добра комбинация. Да, маслините са отделно, не са в самата баница. Няма значение. Баницата беше 2,50 евро, маслините, за да кажем 30 маслини, бяха 1,70 евро, което мисля, че е окей. Криси си взе 2 круасана по 1,80. След това малко се разходихме и стигнахме до този плаж. Там в далечината може да видите, реално е по-големия плаж, ние сме малко страни. И тук отгоре има такива бич барове, има някакви таверни и в единия решихме да си вземем фрапе, като едно фрапе е 4 евро и питахме жената, нали, защото видяхме, че има едни шезлонзи отдолу. И се оказа, че един шезлонг е 15 евро. И при въпрос тези чадъри, които в момента седим на тях, колко струват, тя ми отговори не знам. Тя седи тук по цяло лято и представяш ли си, тя не знаела. Обаче аз съм много комуникативен човек, слезнах, питах един грък, явно някакъв по-местен, нямам представа. И ми каза, брат, it's free. И разбира се, налазихме на фрито и мисля, че се уредихме много добре. И така. Тук ви показвам и всъщност какво си купих от летището сутринта преди да заминем, а именно това олио на Dior го гледам от толкова много време и просто реших в 5:30 така сутринта да си направя едно малко подаръче, а тук всъщност може да видите ужасно стръмните стълби, по които трябваше да се изкачим, за да стигнем именно до нашия хотел. Това е именно и той, това ни е стаичката, имаме малка кухничка,
хотела се намира така на по-високо място, защото имате и панорамна гледка, особено от терасата, като беше супер достъпен, 141 евро за 3 нощувки за двамата, като гледката наистина е брутална, хотелчето беше супер удобно, персонал беше страхотен, така че ви препоръчвам именно Arania Studios. Тук ви показвам и именно как аз се втръщих, меко казано, от цената на мусаката, защото тя беше 12 евро, като ние в момента се намираме в супер обикновено, непретенциозно, даже малко мизерно заведенице, което се намира обаче на пристанището на Скиатос. Може би заради това и такава цената, но да, не бях доволна въобще. Тук решихме да отседнем именно близо до плаж Ностос Бич, като ние обаче не бяхме на шезлонзите, защото реално самия плаж се намира около гора пълна с борови дръвчета. Така че решихме да използваме именно сянката от дръвчета и малко да се тарикатим с цената и да не плащаме по 15 евро на чадър. Но да, след това се прибрахме. Ето тук мога да ви покажа тези много яки котки, които бяха една след друга, бяха много смешни. Ние вече се оправихме, изкъпахме се, гримирахме се, облякохме се и вече е 9 часа и сме готови да разгледаме какви ресторанчета има, да ядем най-после някакво цяло готино ядене, защото през целия ден сме яли някакви круасани, крекери и така нататък. И ще разгледаме центърчето, понеже то е много готино, има супер яки, цветни, тесни улички, такива типично гръцки. Тях ще ви покажа задължително и нека да се разходим. Тук може да видите и малка част от центъра на Скиатос, като доста е красив центъра. Тук седнахме на едно заведение, което видяхме в Google, че има хубави ревюта, а именно Мариас Пица. Тук е това, което си поръчахме, а именно аз си поръчах една пица с гръцки съставки отгоре, а той паста карбонара, като пастата мисля, че беше около 22 евро, пицата беше 17 евро и за тези цени въобще не бяхме доволни. Просто съвсем обикновена паста. Пицата беше просто не струваше повече от 5 евро, гарантирам ви. Не знам как тези хора си измислят цените, но като цяло въобще не бяхме доволни от този ресторант, така че не ви го препоръчвам. Тук може да видите и готвените гръцки десертчета, които навсякъде ги има и аз реших да си взема едно тирамису, което мисля, че беше 3,50 евро. Не беше лошо, но не бих се го взела пак. А тук ви пренасям именно на следващата сутрин и на следващия ден, като първо решихме да отидем до нашата любима пекарна, както и в началото на първия ден. Гордо цените варират около 1,50 до 2,50 евро. Тук сме в магазина Мазутис, като после вечерта ще ви покажа какво си купихме. И тук се отправяме към следващия плаж, като искам да ви кажа, че ако нямате кола, скутер или бъги, цените гордо с автобус са около 2 до 3 евро на човек в посока, така че е малко скъпичко градския транспорт. Тук времето значително се внуши. Ние тъмън седнахме на един ресторант да едем по един гирос, като си поръчахме 2 гироса, като крайната сметка ни излезе около 11 евро, така че това може би беше най-бюджетният ресторант, на който бяхме сядали. След това, преди да завали, решихме да стигнем до един друг плаж. Тук може да видите и всъщност колко е лошо времето. Нямаше абсолютно никой на този плаж. Беше абсолютно празно, но пък беше доста красиво. Тук може да видите как заваля. Ние се прибрахме в хотела и може да видите най-уникалната дъга. Добре, че имаме такава панорамна гледка, за да я видим изцяло. Просто беше наистина супер красиво и естествено след това имаше още по-красив розово-оранжев залез. Сигурно си направихме над 1000 снимки, но какво да се прави? По-късно дойде и нашата вечеря, като именно нашата вечеря е от Мазутис супермаркета. Вече е вечерта, ние се прибрахме, много работи се случиха до сега. Наваля ни дъжд супер много, докато се прибирахме от плажа, едва хванахме автобуса, след това се прибрахме, супер студено стана изведнъж, не го даваха чак толкова студено, но стана. Прибрахме се, изкъпахме се, отворих така прозореца да видя какво е времето и видях най-бруталната дъга ever, която съм виждала, беше даже двойна. След това имаше супер як залез, такова розово небе, беше също много готино и него ще ви го покажа. И сме решили тази вечер да не вечеряме в ресторант, ами взехме си от този гръцкия магазин Мазутис
една мусака, салата, кисело мляко за мусаката. И сега ще ядем с супер яка гледка към морето. Една вечеря за 15 евро. 15 евро! Не е ли по-ефтин? Май, не знам. Колко ти е салата? 3,90. 4. Да, 60 цента. Това е общо 7,50. Значи 11,50. Имаме и праскови за 2 евро. Значи вечерята ни ще е 13,50, а вчера в един ресторант, Мариас Пица, който беше, бих казала, много зле за цените си. Значи там похарчихме колко пари? 35 евро. 35 евро за пица, която беше много зле. А пицата беше 17 евро. Тази пица беше просто трагична. Неговото не беше зле, там паста карбонара, но моята пица просто 17 евро абсурд и решихме, че няма да сядаме в никакви скъпи ресторанти, защото те не стигат, че са скъпи, па и храната вътре е гадна. И сега ще си вечеряме тук. Можеше вечерята да ни е ефтина, но въпреки това не пропуснахме сладоледите за 12 евро. Последния ден решихме да си резервираме именно и лодка, която траеше гордо около 7 часа, която те развежда из най-популярните плажове и места из Скиатос, като гордо на човек мисля, че беше около 48 евро от сайта на Get Your Way, но на място, на център на пристанището на Скиатос, можете преспокойно за 35 евро да си намерите. Ние малко се працакахме, но да, по-добре на място си вземете билет. Слязохме от корабчето на този плаж и имаме около 3 часа престой. Ние сме седнали на един от трите ресторанта, които са тук. Аз съм си поръчала тиквички с дзадзиги, което и двете неща са гадни. Ма то, какво да искаш? И тук някакви риби, които не ги знам какви са. На него също май не му харесват, нямам представа. И имаме 2 часа престой, като сутринта валеше, беше много студено, имаше много гаден вятър. Сега има слънце, няма толкова облаци и водата е малко по-топла от другите плажове, на които бяхме преди малко. Така че тук може да вляза вътре в водата. Той си влезе миналия път, ама аз не исках, защото беше много студено. И това е за сега. Аз на този ресторант му давам 3 от 10. Само водата става. И има супер много котки, които само искат храна навсякъде и се качат по теб и по чинията и по масите и така нататък. И сега като свършим да ядем, има едно супермаркет, ще си вземем нещо сладко за ядене и отиваме на плаща. It's so easy to fall in love. It's so easy to Дойде и краят на нашия влог и страшно много се радвам, че бяхте част от него, че го гледахте. Надявам се да ви харесал и се абонирате за канала, защото най-скоро време ще започна да качвам много по-често и много по-интересни видеа, така че се абонирайте, харесайте видеото и до скоро, целувки!